Приключенията на Мила и Алекс. Епизод 4. Голямото състезание. На училищния двор децата и животните се събрали за състезание по тичане. Всички били развълнувани кой ще е най-бързият. Лоло, слончето, бил уверен, че със своите големи крака ще стигне първи. Роки, кучето, скачал от енергия и махал с опашка. Мими, котето, се протягала елегантно и казвала, че никой не може да я победи по ловкост. Състезанието започнало. Всички тичали, скачали и се надпреварвали. Но скоро станало ясно, че бързината не е всичко. Лоло се уморил, защото бягал твърде бързо в началото. Роки се разсеял по миризмата на сандвич, а Мими се закачила в клонче. Тогава се появил нов приятел – малко зайче. То било скромно и тихо, но тичало равномерно и спокойно. Докато другите се изморявали, зайчето не спирало. На финала всички се очудили. Зайчето пристигнало първо. Никой не бил очаквал това. Децата и животните го аплодирали, а Лоло се усмихнал и казал: „Днес разбрах, че не е важно кой е най-голям или най-силен. Важно е да не се отказваш. Поука. Постоянството и търпението побеждават и най-големите препятствия. Последвайте за епизод 5